Здравейте, вие сте в каналът ми Рони Рок, а аз съм Криси, а това до мен е Бети от канала Рони Рок. Днес ще направим сляпо рисуване и да, мисля да започваме. Давай. Закриваме си очи. Нарисувай ми куче. Давай. Как се рисува куче? Айде да започва от някъде просто. Хайде. Готова ли си? Да. Това е. Аз знам, че ми прилича на куче, но просто не мога да рисувам куче. Мисля, че това тук на главата, това се пита ухото, единия му крак Не. и половина опашка. Не. И сега с маса. Закрий ми очите и нека какво нарисувам. Нарисувай ми. Натискаш минусва. Нарисувай ми звезда. Звезда! Извинявай! Не знаеш, че ти вкарам миглата в око. Ето я звездата. Copy-paste. Пак много си дразнеща. Как се рисува? Айде, давай. Чакай, ето тук. Не, ето тук да не купиш много от това. Но стиснени ръцете. Чакай. Ма се старай наистина. Ма се старая, не мога да рисувам котка. Добре, чакай само да ги разделим. Кой беше кучето? Нещо такова се получи. Мисля, че това е котката. Не знам как. Това беше. Добре, хайде закрием очите. Нарисувай ми. Ама ти искаш минуса. Нарисувай ми. Мъче. Ох, леле. Готово? Да опилиш се. Да. В принцип трябваше да стане... Без това шансове. Не се рисува така мъче. Не, да такова. Това е зай. Да, 100%. Давай. Какво? Птица. Штъркел. Това е щъркел. Една малка главничка. Така. Ма сте да дръжкал да Ама не мога да рисувам щъркели. Нищо не разбирам, ако не разберете, ви го напишете по-долу в коментари. Къде? Няма ли ми закриеш очите? Какво? Панда. То е същото като мечка, дай друго. Топка. Съм готова. Готова съм!
Това не ми прилича на топка. Топка с лице. Ето. Много странна топката. Аз съм добре, така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Май това беше за видеоклипът. Да. Това беше за видеоклипът. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се за мен. И ако не сте се абонирали, за нея може да го направите. Но преди да завърша видеото, искам да ви покажа Каква гривна има? то не е точно гривна, но е нещо от... Гумена гривна. Гумена гривна. Да, тя ми е подарък от Die With Me и ето я. Да, по принцип, аз бях спечелила в нейният giveaway. За първи път печеля giveaway, колкото е странно да ви звучи. И да, до скоро!